Устройство за проверка на захранването на промишлен двигател. В случая имаме кабел за захранване. Включваме го. Умишлено са разменени фаза и нула. По някаква причина, ако на нулата има фаза, автоматично изсветва червено и предупреждава, че нещо не е наред. Възстановяваме връзките. Фаза 0. И отново включваме. Така. Подаваме захранване. И виждаме. Светват трите фази, което значи, че ги имаме. Фазите са наред. И тук светва зелено, което значи, че фазите са правилно подредени. Разменяме две от фазите. Готови сме. Включваме и какво виждаме? Трите фази отново ги има, но свети червено, което значи, че са неправилно подредени. Трябва да ги възстановим. Това е.